Днес ще играем на Майнкрафт, CG. Чакай, това е първият епизод Survival Games. Може и на тези лаус да в сервис пише, че Skywars. Да, иска да се конектва в някакви тъпи мрежи, не знам, уебсайти. И сега ще пробваме... Да мрежите ще ги има в описанието. Чакай, в кой? Не, той. И двете най-гадни мапове, поне за мен са тук. Айде тук. Чакай, служи го. Да е Moonlight Lake. Да се надяваме да оцелеме. Колко става? Джоджо има. Какъв... Чакай да ги мютнем те. Няма да имам тимове. Да знаете, просто аз не съм такъв човек, дето прави тимове. Мют. То никой не обича да се Така. Мют. Вече да не ми пишат някакви съобщения. Тук има и VIP ужас. Чакай, сложи го малко по-напред. Какво е това черно нещо? Пръста ти. Ужас! Добре, и ще видим за това, ако може... Чакай, колко става? 3 секунди. Значи, ако остане време... Не, ако на този клип дадете един лайк, или както да се казва, ще направим нов клип и 2 пъти ще го таковаме. Да. И аз нямам много коинсове. Имам 100 нещо. Не съм... Почва! 3, 2, 1... Ако имам 10 сабскрайбъра, знаете какво ще направя. Маратон. Да. Слагай глупости! Много съм в Майнкрафт, бе! Мразя това, ама просто бриз. Дай това да се крие. Но сигурно няма нищо. Какво беше? Какво искаше? Дай да убиеме то. Искам да взема първия кил. Айде ще го спасиме това, дето мислех да го убия. Бе, къде отиваш, бе? Стой на едно място! Нещо. Просто го оставете. Аре! Аз знам, че не може да чупиш блокове, защото видяхте ли има такива гличове. Дето можеш... Да. Този беше, който не исках. Кой е тук долу? Кой е тук? Ой, шит. Леле, изклиникъп. За пръв път ми списва това. Winning. Никога не ми е списва. Един път, когато имаше един, дето му пишеше winning. Така, чакай, имам ли храна? Не. Бъгва се! На компютъра свършва толкова бързо храната. Тук... Преди ви казах, че ще го снимам на лаптопа. Лаптопа се щупи. Да. Строши се, защото си изтеглих една тъпа игра. Сигурно е вирус. Не, забравих. Да, още водата е бъгната, моля за тази вода. Ако... Не! И без това ще толкова да ми вземе. Значи водата е бъгната и да паднеш в нея, пак ти взима демидж. И аз един път... Нали... Аз мразя просто мапа ужасен. Не знаете колко го мразя. Обичам... Остава, че е сървайвъра. Да, имам 2 сърца и половина. Един чест дай. Какво? Да. Айрон бут. Бати готина чест. Нали няма никъде? Когато Виктор... Там има някакъв... Бързо!
Аз не съм печелил чак толкова много. За всеки случай някой да не ми вземе неща. Да. Тук би трябва да има още. Да, то ще се рефилнат. Дет мача, бе. Те ще се рефилнат често. Ето, тук има още един. Ще взема това. Знам, че тук е бъгната крафтинга. Почна може да го направя. Един път, когато събрах за Iron Match и 2 пъти. Не един път, към 4 пъти. Един път бях вик, беше ужасно. Не, бе. Ти даже не си играл. Играл съм, един път бях вип и всички... Не, бе, просто ти дават нещата, дават ти нещата и ти нали не си се регистрирал. Аз съм се регистрирал. Ама аз преди като играех на таблета. Чакай, гледай, нищо се вижда. Съжалявам, че изглежда като един гъс. Не говори глупости. Гъс не е глупост, бе. Намаки. Yes! Аре, дай нещо хубаво. Леле, тук виповете... Когато Виктор умре, ние тогава... Survival... 3 survivor-а. 2. То се боли мене. Ако не се боли мене, де. Колко става? 2. 2 Survivor-а. Да. Какво трябва? Ако... Представям си на Death Match, той да е с диамантена бруня, инчантната... Не. То тук не можеш да вземеш XP, има enchanting table в мидъла, така, спауна. Ама да вземе точно инчантната. Не можеш, там ти къде не можеш да вземеш XP? Значи, това е хубаво. Само на PC. За какво изобщо взимам? Взимам и пръчката, не знам защо. 3 минути остават до Death Match. Искам до тази къща 100% има чест там. Просто този мап не ми хареса. Кой да го харесва? Добре. Аз просто не го... Имам си един любим, може и втори епизод да го е такова. Само ако съберем 10 абоната, може да направим маратон. Не искай много. Не бъди като те, дето искат само subscribe. Ако вземе... не! Аз съм този човек, където е с един subscribe. Да, бе, ти нямаш и един, нали? Имам. Кога е? Една Елица ми го направи. Окей. Поне има кейк. Вземи Diamond Sword-а. С него победих на един. Нямам не можеш да крафтваш, бе. Не Diamond Sword-а, Golden. С него пребих един птичко доктор. Нали, Калян, какво казва вместо Death Match? Death Match. Ма той мисли само за Shadow Fight. И за знака. Чакай малко. Не. Помислих, че It's a trap. Да, има ли чест сериозно? По принцип тук рядко в мапове има. Чакай, то хищ не се вижда, брат. То няма и едно гледане да видим. То няма един лайк да съберем. Да. Нали, точно тези неща имам. Нали мога да крафна меч? Взимам Iron легинговете. Брат, много съм нея! 1 минута, брат. Само 1 минута. Какво ще направя? В момента снимаме на телефона на Виктор. Да. Скоро ще снимаме на нов телефон. Да. Където ще бъде много по-хубав, но по-аеродинамичен. От моя ли? Не, от друг. Моя Alcatel, така Alcatelите хич не са популярни. iPhone-ите стават както Shadow снима на iPhone, така и ние ще снимаме скоро. Чакай, той на iPhone ли е, бе? Да, той. Не знам. Но знака на какво ли? Той сигурно снима на една Nokia. Yes, won the match! Emir Pro PvP fell from a high place. Ето тук пише. Yes!
GG! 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 Unmute. Unmute. Така. GG! Say bye to YouTube. YouTube Брит. Аре, сей. Да, тук на телефона е прецакано, има само нигари. Какви ти нигари, бе? Ми, Да, защото аз... чернилки, айде. Нещо... Трябва да свършим клипа. Чакай. Довиждане! Чао, хора! Желаем ви лека нощ!